отиде да обработи видеото, докъдето е заснето, и да направи другите видеа, които вече видяхте, материал от 20 и колко часа. А през това време аз ще подготвя зимнината, като ще смеля доматите, ще ги напълня в шишенца, ще ги затворя и след това ще ги сварим. Така, ето го блендера. Имам една кофа с връх. Да видим от една кофа 20 литрова пълна с домати колко литра сок ще излезе. Тук на следващата също имам маркирани литри отстрани, така че ще видим. На 5 литра сок слагам една голяма супена лъжица сол и оставям да се разтвори солта. Рецептата съм я показвала вече, нищо особено, нищо ново. Придържаме се към неща, които знаем, че работят и че ги ядем. Така че меля. Но преди да меля, трябва да си нарежа доматчета. Знам, че има машинки за махане на люспи, на семки, обаче това прекалено много изнежва стомасите. Ние за момента, слава богу, нямаме проблеми с тях и няма абсолютно никакъв проблем да си ги консумираме. Все пак люспите придават плътност на сока, не остава много воднист, а и тези озрели домати, да, със сигурност ще си заслужава труда. Единствено махам, ако има нещо останало от неправилното опрашване, тип котешко лице и дръжките. Обаче, сега ще ви покажа. Ето това е дръжката на домата. Няма нищо друго беличко в него. Много е месест. И мейлин. Така, от една такава кофа с връх, както видяхте в началото на предишното клипче, станаха 16 литра сок. На тези 16 литра сок, една голяма лъжица, я пълним с връх 3 пъти. Това означава, че на около 5 литра сок се пада по една ето такава лъжица. Съмнявам се, че беше точно така. Може би след това ще трябва да досолим с още 2. Но лесно ще добавим, трудно ще махнем. Тази рецепта, между другото, е толкова усъвършенствана, че и Виктор, когато идва тук, когато рязахме дърветата, и Миро, и много други хора се я опитвали и казват, това е уникално просто. Така че, ако някой иска да се възползва от бързо, лесно, вкусно консервиране на домати за зимата, което може да се пие, сокчето може да се пие директно, като безалкохолно, може да се готви с него, може да се прави доматено пюре, всичко може да се направи. Аз обичам такива рецепти, които не ме ангажират по цял ден, а в общи линии в рамките на няколко часа да съм ги приключила. Така че, ако това ви харесва, палчето нагоре. Ай, се върнете да видите предишното видео, как ги обрахме от нашата необразцова градина. Сега разбърквам и продължавам да меля следващата кофа. Идвам да опитам. Защо си такава цялата... Доматена? С ръце ли бъркаш? С какво? Прасе такова. Я да опитаме. О, много е добро. Дай да опитам и аз де. Според мен му трябва още сол, но... И според мен му трябва още сол. Но първо да изчакаме малко. Да. Защото тя солта се отлага, се разтваря малко по-бавно. Ох. Аз да питам, тая рецепта по интуиция ли я правиш? Не. Добре. Аз рецепти по интуиция нямам, затова нямам и бомбирали буркани и шишета. Добре. Аз се връщам да обработвам. Само да ви покажа как изглежда отново дръжката на доматчето. Това е биволско сърце, розово. Ай, приказка. Жал ми е
това да отива за сок, разбирате ли? Жал ми е. Готово. Скиптъра работи. Така, пуснахме видеото. Чакаме вашите коментари под него. А сега тук имаме 16-16-32 литра доматен сок. Понеже нямам повече кофи, искам да го напълня, да ги затворим и да ги сложим първата партида да се варят. Ако правилно съм ги сметнала, до тук трябва да излязат някъде около 80-90 чешенца от 330 мл. Така. Ние имаме всякакви, имаме от 330, имаме от половин литър, имаме от 250, пълним каквото имаме налично. Ако трябваше да носим още от мазето. И Дидо ще започне да ги затваря. Като знаете, имаме си капачки, втора потреба са, защото са безалкохолни. И така. Сега, ти на теб къде ще е удобно да затвариш? Аз си купим на ръба, трябва да бъда. Добре. Опа! Пълниме си ни тук, пълниме си и какво стана? Нещо каза пиу-пиу-пиу. Пиу-пиу-пиу и вие не може да усетите ароматът, който се носи във въздуха. Но моето хлебче, сега отваряме да видим. Не съм го отварял преди това. Тарам! Шишото е излезно. Направо да. Ето ми го хлебчето. Малко суровейшено ми се вижда тук, защото се е залепило за джамчето и не се е изпекло. Но сега ще го пуснем за още малко време да се доизпече. Затварям го бързо, за да не изсъхва. И така. И продължаваме с нашия... Какво? Процес. Доматен сок. С нашия доматен сос, сок. Продължаваме процеса по затварянето. Ела да кажеш как да пуснем това. Кофи. Не сме почнали меленето на тези, обаче шишенцата свършиха. Аз тук по-рано бях нарязала един патладжан, който да го опека с доматен сос. И сега шишенската тенджерка. Ма тези парчета патладжан са огромни. Там никой нищо не вижда какво правиш. Еми не мога да... Къде да я удоля? Не, тука. Нагъла. Да. И няма как да станеш шишуела ти. Пак прецака стабилизацията. Ето, ето, ела. Така. Какво става тука? Тук редим патладжанчето. Така. Фиенската тенджерка. Посолено ли е? Посолено е, пуснало си. Сега съм го измила от солта. Въпросът е, че какво ще го правя, защото... А, не, точно ще стигне. Виж. Ей, аз съм го сметнала направо за тук. Да, и? И сега казахме, че ще е с доматено сосче. Патладжанче с доматено сосче. Ау, и сиренце после.
И прекрасният ми хляб. Той докъде стигна, между другото? Да, опечен. Опечен ли? Да. До какви други подправки сложим? Малко черен пипер отгоре. Нищо друго. На домата има сол, на патладжана съм сложила да се осоли, измила съм го след това. Тука, фурната, един час смятам, е час и половина, защото аз ще го сложа в гореща фурна. Янската тенджера не се слага върху горещи котлони и върху и в горещи фурни. Както ги веча. Добре. Оп! Казах ти, че опечен. Дай да покажем. Току-що изпищя. Дай. Ехе. Еми добре, изглежда хлебчето. Да. Ти сега пари тук, нали? Да, пари. Уй. Няма да го... Добре, сега така ще го оставим. Сега трябва вътре да си изтива, нали? Сега ще му вземем една кърпа, ще го увием, за да си обиколи нивата и после с патладжана с доматения сос. Ох, една и от тунес краставички с халапеньото. Ау, направо това колко бира пие, няма да ви казвам. Малей. Не си правете така вкъщи. Давай кантара за прасетата. А то ето го. Виж къде са сложили кантара? До печката. Еми да. Ох, добре, до къде стигнахме? Еми... Тук пълна втора касетка вече. Ето тези да, са затворени. Ще ги броим накрая. След като ги извадим сварени, защото може по време на времето да стане авария. Тези чакат да бъдат затворени. А, между другото, хората, които са гледали видеото, където ходихме до... Да си вземем буса. Да си вземем буса, да. Да, там се видяхме с Стефи в една, в един хотел, където си има ресторант и правят бира, крафт, нали? Не. Е крафт, да. Да, крафт бира. Тази бира е... Да, препоръчваме ви. Добре, отивам да сложа патладжана и идвам да мия шишета, защото ще трябва да носим още от гаража. Добре, айди. Така, часът е 8:30. Докъде стигнете, Вадан? Ох, чакаме и тези домати да ги смеля. И мисля, че ще сме готови, защото чакаме... Хората ще видят кога чакаме. Гости! Да. Ме напоследък много гости беше, шо? Еми, при хубави хора идват. Какво да кажа? Ей, пак си скромна. Така, тук сега какво съм направил аз? Сложил съм... газовата бутилка. Сложил съм това и съм го нивелирал. Горе-долу. Не е много нивелирано. Сега паля. И ето ги тези бурканчета, шишенца, да, които ще влезнат да вътре. Защото трябва да сипем от топлата вода. Точно така ще направим. Айде. А това защо не пали? Защото не е достатъчно тъмно. Добре. О, Шушана, лампичката ти светна. Светна, да. Какво правим сега? Пълни топла водичка, моя сондажа. Топла ли? Не, хладка е. Да, защото не специално беше облачна, да. Може ще се довали. Хладка е, но... Но не е като от сондажа. Да, да. То това е идеята, да мога да залят по-бързо. Варим ги 20 минути. Не знам дали обърнахте внимание, в тенджерата отдолу има кърпи, за да не се спукат шишетата. Това по принцип се прави, както когато се вари ракия на казана, отдолу се слага слама, точно за да не загаря. Та е така, сега пълним, даже можеш да пускаш гъста и да палиш. Добре. Така, огънчето е запалено, сега тук могат да се варят на спокойствие доматките, а ние продължаваме. Ние продължаваме да мелим, ето тук, още мъничко остава и да приключи сагата с доматите, защото вече ми писна половин ден домати. Така, сега едно пешкирче, всеки момент очакваме гостите, така че е хубаво да извадим хлебчето, то вече е поистинало. Така ще направим.
Мирише на шелена сол, без да сме му слагали шелена сол. Обаче май трябва да го преберем вътре, защото нашите котки... Нали знаеш, че са ценители? Да, да. Така. Ух! Оп, отлепи се перфектно. Еми да, мисля, че съм голям майстор, че моята рецепта е много сполучлива. Уху-ху! Сели бе. Ето го хлебчето. Ето как изглежда. Чакай тук отблизко да ви покажа. Как изглежда на диденцето хлебчето. А как изглежда на каленцето домач? О, много хубаво мирише. Добре, сега хоп. И го завиваме в тази бухчичка. Така. Завиваме. Това се прави, за да не се отестяви хляба. Така. И понеже, както каза Кали, нашите котки са ценители, както и нашите гости, надявам се, това сега ще го сложа вътре, за да не е топло. Защото в момента хлебопекарната го държи да бъде топличко. Така че, карам го вътре и си чакаме гостите. Там прибрах хляба. Е, къде нашия агент се беше засилил нагоре. Ама ти що остави този маркош тук? Ти къде си тръгнал там, да обръщаш ли? Ми да, горе си обръщам карпичи, готово. Ама там къде вътре, ма не може бе. Махни маркуча и трябва да се засиля пак и ще ти покажа. Трябва да вкопаем този маркуч. Ето, виждаш ли, пречи ти. Е, не може! Съседът ми е приятел! Събота вечер! Събота вечер, 10 без 10. Шишкейра. Да. Завършихме. Видяли какъв съм експлоататор? Пак паднахме хората да работят. Така, Миро си смята нещо и не каза какво си смята. Люси и Ники, който помогна да затвориме ей тези бурканчета, шишенца. И опита сока. Ники, хареса ли ти сока? Уникален. Браво. Майстор, нещо ще кажеш ли? Майстор, заедам. Той е заед. Добре, няма го закачаме. Така, тук съм метнал суджуците. Да се пекат. И тук доматките, сега ще ви покажа какво правят. Тези са втората партия да чакат. Тези тук. Не така бе. Да. Еми да, връци яко. Ние сме си те така. Сега слагаме масата, режиме хляба. Ей, хляба, трябва да кажете хляба дали ще ви е харесал. Да. Надявам се да ви хареса. И така, получваме да чистиме масата и я зареждаме за вечеря. И те старите затварачки. Новите. Те с новите затварачки са пълен буклук. Ей, това е истинска затварачка. Ги е костъл. Ей, това. Ей, той. Какво пише тук? За цена 4,09 лева или 409 лева, не знам. Тя вече се е изтъркала. Покажи какво става с новата. А тази бутилка поне затвори ли се вече? Затвори да, се да, яката. Така затворим, че трудно ще отворим. Тя няма идея, отворите ето, повече. Ще отворим, ще отворим. Това остана тук, където затваряме. А тази един резерва. Лев. Резерва. Ева, да. Един лев, набито даже. Така че ако има домакини, които се чудят кой да и затвори доматите, ей го дей човека. Ще оставим телефоните в коментарите. Ето ги мачките. Гледай сега тази мачка, колко е яка. Заснемвам те, любов моя. Някакви там домачи за салата. Да, не, малки. Розова магия, биволско сърце и това е малка розовка магия. Малка магийка. Малка магийка. Да. Те са големи. Добре. Да. Айде прави салата. Айде. Чакай, че срязахме домата. Гледай сега за какво става въпрос. Чакай. То няма. Леле. Еми да, режи. Кали семена събираш ли? Не. А, аз, имам, аз имам човек, който ми отглежда раса. Да, аз предпочитам да...
Има хора, които си го могат. Някой да ти свърши работата. Пак да мързи. Да. Мързеланка. Да. Не, само можеш да ядеш. Глупости. Еми, той това е работа. А то домат, кой го посъди и го гледа? Ай сега, подробност. Не знаем кой. Да, на комшиите. Да не издръбнява. От градината на комшиите, нали? Но който иска координатите на Нетко, да ни пише налично, ще ги изпратим. Ако на Нетко срещу му дам семена, ще ми направи ли от мои... Трябва да си говориш с него, предполагам, че я ти откаже. Защото имам някои семена по 3 и по 5 центи само. Предполагам. Така. Правиме финал. Часът е 22:15. Любов моя, доволна ли си? Да. От свършеното днес? Ох, много съм изморена, но съм много доволна. Добре, аз искам някой да отви моя хляб и да покажем твоето патладжанче. Вие го ли? Да бе, ма, дай да резни ме на филия. Е, айде да. Добре, дръж, снимай ти мен, аз ще режа. Къде ми е ножа? Ето го, пред мен. Дай. Дай да видя. Ще дадеш ръка. Аз съм само критичен тип. Ще преценя дали е хубав или не е хубав. О. Еми, няма как да ви кажа, че не е хубав. Дидо, ще дадеш рецепт. Аз имам един тоя рецепт, ама машината не съм отключила сигурно от няколко години. Ето, опитай само да кажеш дали ти харесва. Де. Ама той погледни душичка, човек. Погледни. Ле-ле-ле. Чакай да режи. Давай. Ей, това си жени. Я да пробвам. Трябва шара да случица. Я, Ники, пробвай. Супер. Това няма нищо общо с магазина. Е, майсто съм, нали? Миро? Много добро. Миро смята. Ето и сиренце. О, я. Ама сипвайте си салатка. Чакай сега. Пари, вземи това. Малко пари. Едно пешпирче. О. Супер. Е? Снимаш ли? Да. Патладжанчето. Патладжанче, сиренце, хлебче, салатка домашна. Салатката покажи. Да е жив и здрав Нетко, дето не изгледа този хубав разсъд. И така, така сме ни на село, хапваме, пиваме. Суджуците. На здраве, суджуците. О, ти трябва са готови суджуците. Я да видя, чакай да пина. Сега ще виж колко да вече. Дай да видим и суджуците и да слагаме край на това видео. Айде. Я да видим. Уп! Страхотни суджучета. И тая филийка тук в фолиото е за мачоци. Добре, хора. Казвайте чао и да приключим. Чао, чао. Чао, чао. Чао. И сега, понеже не живеем в Тимбукту, часът е 1:30, аз съм по бензиностанциите, защото на нашата газ, на нашата бутилка и свърши гъста. А тук въобще май няма никога тая бензиностанция. Иначе, е ги да са бутилките. Ай, 10 кг, 35 лева. Супер. Дай само да събудим някой. Майсторе, стига дава газ, кажи какво става. Всичко е точно, е. Казал ли съм ти, че който и да стане, се ще се оправим. Леле, човек. Добре, това пак не е ли? Значи на 3-4 бензиностанции обикаляме, никой не иска да ни зареди газ. Накрая викат, вижте в Shell, отиваме в Shell, нашата бутилка не им харесала, че ни пишело топливо на нея. И дай сега... да направим една штампа топливо. Ще трябва, да. И сега си купихме бутилка с депозит, 36 лея горивото, вътре гъста и 80 кинта е това. Депозит. Депозита за бутилката. И в събота, колко часа точно? Вече в неделя. Да, в неделя. Не бе, неделя ли? А, да, неделя. Неделя в един и нещо. Си купихме бутилка и сега цяла вечер ще варим домати. Само да вметна, че аз трябва да стана в 5 часа. Това е, защото викам ни да не живее в Тимбукту, викам ако свърши гъста, аха, вземе той Тимбукту сега. Ама ето не живее в Тимбукту. Да, о,
оня ден викам, абе аз един през остат ли няма да се намеря в неделя? Не си намерих. Да, абе да. Е, така е. Интересно. Така че видеото не е свършило, продължава. Часът е 2. И госпожа Петрова, какво правите? Е да, аз не лъжа, бе. Аз да кажа за хората. Ами, варим последната варка домати. Значи, Шишо, все пак, добре, че не живеем в Тимбукту. Да. Щото щяхме да едеме ако би живеехме там. Ох, направо не знам. Но добре, имаме добра новина, защото вече си имаме такава... бутилка на топливо. Газова бутилка, да. Плюс ето ни е другата. Сега ни тая знаем къде може да се напълниме. Що не ни я взимаха, нямам никаква представа. Но, че си имаме две бутилки. Кой тоест, е по-добрия вариант? Да, когато започнем да правим нещо, ще знаем, че имаме една чисто пълна. Дори да свърши едната, веднага подменяме другата. Да. Така че това е много важно. Не съм ги брила шишенцата, не мога да кажа. Ами, аз предлагам сега, значи това ще заври за тук за още около 20 минути и още 20 трябва да поври. И ги зарязваме тук, отиваме да спим. Да, няма да ги водя. Ама утре ще ги преброиме, ще ги заредиме направо в мазето и така ще приключим нашето видео, защото така и така го удължих заради Тимбукту. Да, както съм казвал, приятели, при нас нещата винаги стават. Може би не по най-лесния начин. Но опция да не стават, да не станат, няма такава опция. Помниш ли, преди няколко години ходихме на рожден ден на Петър и там горе, където сега е релакс зоната, варихме домати. Да. Където ги оставихме на огъня да се досварят, да. И ги наблюдавахме. Да, на камерата, да. Да. Тогава е с дървата. Да. Но това с саджака на газ върши много по-добра работа. В смисъл, хем е балансирано, равномерно се нагрява. Да, вярно, тази тенджера след 5 години, 10, най-вероятно ще се пробие от тази газ. Но... тя е до... що? Ами, защото както при гърнетата, когато са на газ, нали сещаш как... се издънват. Човек, за 10 години не мога да я мисля, тази тенджера ще ми е най-малкият проблем. Но мислата ми е така, че решаваме, отиваме, правим си следваща тенджера, купуваме следваща тенджера и си решаваме проблема за още 15 години. Ама не, виж, виж сега, по принцип и дървата, защото дървата, виж как сме ги оставили да се доизгорят и те изгасват. Ако оставиш бутилката, няма как кой да ти я спре после. Да. Така че всяко нещо си има и плюсове и минуси. Добре да е, както и да е. Стига сме дърдорили. Тези, които ни следят отдавна, трябва вече да знаят, че при нас задна няма. Каквото ще да става, ние каквото сме решили, го правиме. По един или друг начин. По един или друг начин. Лесно, трудно, мъчно, няма никакво значение, нещата се случват. Е, да, ама след това, нали, трябва да има какво. Появяват се някакви хора от някъде, идват, удрят ти едно рамо и нещата се случват. Ето сега, примерно, Миро, както той вече за колко много неща, нали, удари рамо. Да. Но, въобще ние не сме го познали, този човек. Откъде се появи, кой не го изпрати и нещата се случват. Така че... било е написано някъде. Ми да, било е написано, сигурно. Да. Та затова искам да кажа, че не се притеснявам, когато съм си наумил. Знам, че ще стане по един или друг начин. Лесен, да. Труден, без значение, пак казвам. Та, ние си варим доматки в 2 часа. Събота вечер, някой са на дискотека пияни. Ние тук си се любим в гората. Нали? Еми, добре. Окей, айди. Чао. Любов моя. Време е да сложиме край на днешното видео. 151 шишенца, като имаме от 200 мл, от 250, от половинка, от литър и от 750. И предимно са 330. Е да, ма имаме от другите примерно 10 бутилки от половин литър, 4 бутилки от 1 литър. Някакви такива неща. Не си спомням вече вчера колко кофе смлях сок.
Но това няма абсолютно никакво значение. Въпросът е, че доматите за зимата са осигурени. Дори да не правим повече, ще имаме достатъчно за следващата зима. Сега? Сега, само да кажа, този доматен сок, както го виждате така, може да се направи с лук, може да се сложи в манджата, може да се пие така, може да се пие с черен пипер, с водка, може без водка, може и само водка. Може да се направи на доматено пюре, може да се сложи на паста. Това е доматено пюре, ще го направиш на доматено пюре. Това е доматен сок, може да се направи на доматено пюре. Ага, да се сгъсти, искаш да кажеш. Да, може да се направи на чушки с доматен сос, може да се направи на мишмаш. В смисъл, всичко каквото се сетите, те шишенца са незаменими в кухнята. Значи аз ги ползвам просто като съм умрял от глад и просто като искам да се скарам с Калина, защото ми е много бясно. Отивам, отварям и приключвам. Как така искаш да се скараш с мен? Някой път, като ми е много бясно, искам да се карам с теб и така предотвъртявам. Добре, това е много грешно. Кажи най-важното, имаме ли бомбаш? Не, нямаме нито едно бомбирало шише. Тук даже вчера не се щупи затварачката. Това шише се вакуумира с тапата на затварачката. Смятам, че няма абсолютно никакъв проблем. Да. И както ви казах, малко по-напред във видеото, новите затварачки, новите неща, които използват, са толкова нетрайни. Не знам, 2-3 сезона дали изкарала. Но когато се купуват евтини неща, е така. Шишо, ти си дала 2 лева за тази затварачка. Не, 10 лева съм дала. Еми сигурно има и от 60-70 лева и тя няма да се щупи. Еми не знам, аз имам от едно време, ползвам си ги, ето там съм си закачила даже. Става и за отваряне, и за затваряне, а бе направя един път. Добре, доволна ли си? Да, доматен сок, сол, нищо повече. След това в ястията, който каквото иска може да си слага. Сега? Ясно, но преди да сложим край на това видео, да кажем най-важното. Кое? Че сме дали домати на Миро. Дадохме домати на Миро, дадохме домати на Петър, ще занесеш домати утре на Жеко. Да. Когато нашите зрители вече ще са гледали този клип, аз се надявам Жеко да се напише мнението за доматите. Да, Петър каза, че даде на Тахо. Дадохме домати на Ирена. Да. Ирена, напиши долу един коментар. Те с домати харесаха ли ви, на Дани харесаха ли му? Добре. Еми, успокоихме зрителите. Ако ви харесва това, което правим, може да оставите едно лайкче или коментарче под видеото. И да се абонирате за канала. Да. Защото, както ви казахме вече, следват над 20 часа видеоматериал за снет, който ще се опитаме да го показваме всеки ден. Всеки ден да има видеа, защото Дидо започва да снима отново всеки ден други видеа. Да. И просто нямаме място къде ги съхраняваме вече, защото това са си така едно солидно пространство на хард дисковете. Добре. Казвай чао. Чао и до следващото видео.